тръгваме към Абу Даби. Трябва да ходим днес в някаква голяма църква. Гранд Моск Шейх Заед. До Яс Съркът, до Корниш, някакъв Публик Бич и до Ибалиго вече. Абе, като за последно трябва да изобиколиме всичко за един ден. Малко невъзможно ми се види, ама така или иначе петък сме пак на студеното. Така че трябва да се постараем днес. Айде до след малко. Всичко ще гости в колата. Или го няма. Аз карам без постите. Ферари World, което проспах и не можа да видя. Ясно, морето не е никак лошо. Изглежда доста приятно. Отляво е града Абу Даби, е там има много стъргачи. Това са в далечината. Движиме се полека в мост над водата и е доста интересно. Тук няма толкова много хора като в Дубай, е доста приятно. Сега снимаш. Минахме през 1000 тунела, супер дълги. Картинки. Радка не ги заснима. Какво красиво е. Лочи като в басейн, ама. Опа, гледай наляво. Ехе, колко е зелено тук. По-бавно върти, защото после става, не мога да видиш нищо. В далечината се вижда най-наклонената сграда на света, дето е правила Дока. Мартин, дето работи между него, той я правил. Наистина ли най-наклонен? Да бе, най-наклонената сграда стои там. Какво ще снимаме, къде се доближиме до нея? Тук има... Покажи беседките и горите. Покажи ги тук, бе. Голема джамия, голема работа. Keep right, внимай да не объркаш пътя, че ще залезва. Аз пък как ми се кара? Тук виж май дясно да ходим, а? Още не може да ходим. Американските туристи за теха, какво си ходят? Оха! Тук е някакви купчени пясък, много красиво. Чакай спи да питаме тук. Има си паркингче, изглежда безплатно. Супер найс. Бах, сега ще за първи път да вляза в джамия. Какви дървета. Причет на Minions. То не е разреш. Ти от чоколадовите яйца, дето излизат. Какво кажа? Бомба! Не направиш пак бомба. Водихме януари детето на плаш, го простудихме. О, как те обичам! Това с хондата. Идваме за Гранд Моск Шейх Заед. Стигнахме на Гранд Моск Шейх Заед. Строят някакъв гигатера парк тук с милиони кранове. Ще стане много голямо това нещо. Вътре сме. Доста е голяма и впечатляваща. Ето едно кадърче. Най-бруталното са тези цветя. Те не са рисувани. Всяко едно нещо е камъче с различен цвят, който е изрязан в дадената форма и е набичен в тази плочка, за да се получат тия. Ето. Това са отделни рязани камъни, за да се получат всичките тия рисунки навсякъде. Навсякъде. Да видим и
кубетата. Изглеждат ми лесни за кофриране. Тия са малко по-особени, ама и те са лесни. Ето тук се влиза. Вече се снимахме, ходихме да им пробваме тоалетните. Ужасно беше, трябваше да се събувам. Бос. Ето е моята баба Яга. Баба Яга, я се покажи. Яга? Вътре съм. Току-що свърши вечерната молитва. Много е яко. Чакай, само се става да снимам тук. Малък влогър, хайде. Кажи нещо на влогър. Кажи къде си. Малък влогър. Малкият влогър не ще да каже нищо. Що си свалила това на главата, бе? Паднало ми. Пусни го малко да походи. Марти, изправи го, изправи го. Дай го насам. Марти. Не, махни му качулката, не е годин така. Марти, къде си ти? В най-голямата джамия на света. И не на света, ма поне в ЮАЕ. Поне в ЮАЕ, да. Именно в Саудитска Арабия има по-големи. Тук са най-големите полилеи на света. Да, преди че е като от планетата Пандора. Излизаме. Какво ще кажеш на камерата? Чао. Ау, и на тъмно е красиво. Малкослав се събуди. Изхванахме и на светло и на тъмно. По залез, да. Ой, махна стъпалото, бе. Тук е леко лепкало по пода. Хубаво, да. Так не ти държи. Зеленомобила. Зеленомобила. Кажи нещо, бе. Зеленомобил. Ще тръгваме след малко. Разгледахме извътре, разгледахме извън. Извън изглежда доста добре. Яко! И небето е някакво светло, то не се личи много, ама